първият ви спомен от Габрово? Някакъв студ. Това помня. Студ и моста Рачо Ковача. Рачо Ковача, да. Колко години работихте там и в кой период? 3 години. 3 години. И половина. 3 години и половина. Ами в най-тежкия период, в периода, когато всяка седмица ни се повишаваше заплатата и с нея можехме да си купим по едно яйце. Да, 95-та, 98-та, нещо такова, мисля, че сме били там. 94-та, Ага. 97-та. Да, и период, в който аз тогава пушех и помня, че заплатата 96-7 стана $4 и нямаше цигари. И на пазара си купих цигари, които бяха мухлясали и струваха $1. Ама намери пари да се изрусиш. Нали? И тогава да имаш един период да Намери пари да се изрусиш тогава. Този период го свързвате с надежда за промяна, свобода или с усещането за разпад? Може би и свобода. Имаше тогава една надежда за свобода, защото България се променяше, политически беше много... Бяхме и ние ангажирани, обикаляхме предизборно, подкрепили сме така кандидати, които като трупа имам предвид, сме обикаляли и някак си с това, но мизерията никога не можем да я забравим и студа най-вече. Но имаше голяма надежда всъщност. И аз всъщност в моя живот това ми остана единственият. Само в този период бях щатен артист, получавах заплата и се надявам на пенсия след години. В трудовата ти книжка пише 3 години и половина. Да, толкова. А кои са хубавите моменти от този период? Имахме страшно много фенове. Да, чакаха ни след представления, подаряха се, тогава нямаше, дайте да се снима, селфите не се правиха, но подаряха ни цветя, подаряха ни ръчно рисувани картички. Въобще над преварата беше в един момент една така, кой повече цветя ще събере, кой повече фенки ще има, такива някакви И това нека също беше и в началото на частният бизнес по някакъв начин. И тогава в цялата криза имаше частни предприемачи, които ни спонсорираха и дори облякаха цялата трупа в Агея. Агея се казва. Тук може да направим тази реклама. Сигурно не знам дали има тази фирма. Всички бяхме с ни балтони, подаръци от тях. Да, беше супер. Но и друг един хубав момент, си спомням, не само на битово ниво, че всъщност тогава, благодарение на базата, която имахме, си като театър, като трупа, функционирахме и в София, и в Габрово, и така едни от, може би, все по-интересните ни години в 4 по С бяха тогава, защото създавахме страхотни представления, които аз много харесвах. Например, яйцето, шизофреничните прояви на нормалност. Въобще в една посока, която ставаше все по-театрална и все по-различна от това, което сме правили. А базата също беше страхотна. Например, имаше на втория етаж цяло звукозаписно студио, където можехме просто съвсем професионално да се направят песните към представленията или просто текстове да се запишат. Имаше някакси професионална балетна зала. Въобще имаше много условия така добри. Само дето бяхме далече от София. Кое ви носеше надежда и сили да работите така усилено в този период? Ами майче това, че можехме да правим малко повече неща и наистина си позволявахме страшно много неща. Буквално си позволявахме да обръщаме и театъра с главата надолу, пък и така, когато получиш възможност да го правиш с база, някак си ти олеква. Да, но ние бяхме всичките съученици, ние се познавахме от 9-ти клас. И ние бяхме просто сплотена група, която се мести от София в Габрово. И това беше съвсем различно, колкото да попаднеш просто чисто сам в някой си театър. Би било ужасно. Да. И някакси Николай Георгиев чудесно успяваше да ни кара това да ни харесва. Кое ви кара все още да се занимавате с изкуство и сценични представления? Че можем да правим почти каквото искаме, май. По принцип, ние се научихме от малки да си правим каквото си искаме. Да. И продължаваме да си го правим.
А Габровският период беше една... Ние не сме били двамата в казарма, но аз мисля, че това беше една артистична казарма. Дисциплина, Дисциплина. абсолютно съществуваше. Тук две мнения по въпроса няма. Дисциплина, мизерия, което в казармата съществува. И най-вече някаква цел. Целеполагането беше ясно. Той спомена Николай Георгиев, това беше нашия учител, художествен ръководител също. Целеполагането беше ясно. И може би за нас нещата са били ясни. Тяло или разум? Тяло. Защото така Николай Георгиев те научи да казваш. Глупости. Бе, разум. Бе, какъв разум? Колко пък разумно разсъждаваш? Просто мисли с тялото си. Мисли ти. Карай го, вика, на мускулна памет. Добре. Ето. Виж. Музика или танц? И сега зависи. Зависи от музиката, зависи от танца. Но ако трябва да избера, ще избера музика. Да, я ще избера музика. Приятели или семейство? Приятели. Приятели. Истина или имитация? Сега да кажем друго. Студено или топло? Топло. Топло. Бяло или черно? 18% сила. Бял. Голям град или тихо село? Голям град. На свободна практика или на държавна работа? На свободна практика. Ама зависи къде е сега. Аз вече на тази възраст искам и държавна работа, но примерно в Брук театър. Зло. Добре. Добре. Там, между другото, е бил актьор, ако не и все още, Кристоф Вольц, който играеше в Гадни копилета, и който взе и Оскар, by the way. Много хубави колеги си избрал. Не, смисъл, може и на държавно. Искаш да е не голямо, лошо. нали? Да, Това ли имаш да, предвид? Да. Да. Настроение от габровския ви период? Ми беше много весело. Ни бяхме млади, дискотеки, барове, публика. Постигнахме един рекорд. Веднъж ни трябваше много и да пътуваме. В Горна Оряховец имахме 5 представления. 2 детски. И 3 вечерни. вечерни. В един ден. 2 вечерни и едно шоу в 12 часа. Да. Имахме 5 представления на заден. Ами весело беше. С какво свързвате Габрово сега? Вече го свързвам с далеч по-други неща. Център Кристо и Жан Клод категорично го свързвам, защото там вече почва да се случва нещо много различно. Да, и в Габрово има толкова много сцени и възможности. Просто е страхотно. Полезното, урока от Габрово? Колкото и да е гадно, винаги ще видиш, че има смисъл след това. Работа. Ние завършихме и имахме веднага работа и възможности да правим това, което искаме. Като чуете името на Галина Борисова, какви асоциации ви изплуват? Снимката и в Габровския сценично-вариететен театър с една голяма перука и в Кан-Кан тогава я разобличихме. Тя преди това направи на много експериментално представление Балът. И беше толкова против всякакви шоу неща, като ние като млади хора харесваме. Отиваме в Габрово и изнъж виждаме една грамадна снимка, Галя хоп в един батман в Кан-Кан и казваме, ти си го правила това. Да, тя казвам, аз вече правя други неща и това беше. Аз първото нещо, което се сещам, Галя като дойде в 4 поса на Вашингтон 4 в Мазето и ни каза, аз тук гледах какво правите, малко ни плесна през ръцете. И между другото беше супер представление, защото за времето си и за нас, разбира се. Това е 96-та година. Да, това беше чудо невиждано. Абсолютно чудо невиждано. Слава Богу, че притежавам запис от това представление, което го доказва. Галя, сега като казвам Галя, на първо място бих казал приятел. Но всъщност Галя толкова ни обърка живота, че няма на къде. Да. И вика, и нещо прави странно, вика, това е танц.
И вика, не на музика, не на музика. И викаме, как танц не на музика? Да. Тя вика, не на музика. И стига с този синхрон, И вика, стига с този синхрон. Да. Синхрона вика на друго място. Да. Ма как? Как? Ало. Направо ни... Да. Смени ни, опита да ни Това- смени чипа. Да. Някой просто не срещаш някакъв човек, който ти сменя чип. Такова беше, така беше, да. Като чуете името на Вили Прагер, каква асоциация ви изплува? За един кабаретист в Виена. Има такъв с моето име Вили Прагер, живява в началото на миналия век. Много кабаре е правил. Аз се мъча да правя съвременно изкуство, но някакси винаги с някакъв дъх на кабаре. Отвътре. Отвътре ми идва. Като чуете името на Стефан Щерев, каква асоциация ви изплува? Те бяха трима в един момент. Винаги се сещам за един, който си тръгна. Отиде си от този свят. Сега останахме двама. Единият е така артист, показва се по телевизията, другия е фотограф и много често ни се обаждат и на него и на мен за различни неща. И казваме, да, скоро ми звъняха, много хубаво, искаме и ние една фотосесия. Слушам, казвам, супер, страхотно. А сега изведете лист химикалка и запишете верния номер, защото звъните на другия Стефан Щерев. Аз ти знам телефонният номер 766228. Това е домашният телефон на Стефан Щерев. Верно е. Класическо или съвременно изкуство? Актуално. Съвременно. Съвременно. Закриване или откриване? И много неща сме открили и много неща сме закрили с него, между другото. Ние закрихме Габровския театър. Вариететния театър. Да. По наше време се случи решението на Общинския съвет, който прекрати финансирането му, с което, разбира се, сложи край и на съществуването му. Аз бих закрил много неща в тази държава, за да мога да има възможност да се открият. За да се открие нещо, трябва да се закрие. Отказване или продължаване? В някой случай е много хубаво да се откажеш, но задължително трябва да продължиш. Какво бихте посъветвали младото поколение? Да не ни слуша. И да си търси правата и да знае, че нищо не е дадено по дефолт. Имате ли страх от остаряването? Не, Ужасно е. самото остаряване нямам страх. Имам страх от това, ако остарея, да бъда с всичкия си и да съм в добро здраве и да мога да се движа и обслужвам сам. Само това искам, като остарея. И така малко. При папането и ще стане. И как? Колко компромиси сте правили през годините? Аз достатъчно. И продължаваме да правим. Какво ви предстои от тук нататък? Щастливи дни в третата възраст. Това е генерално... Не ти ли харесва? Не бе, генерално си прав. Но какво ти предстои? На мен ми предстои две неща. Аз искам да приключа с една трилогия, монумент. Искам да свърши тази история, въпреки че в България мога да си го правя до края на живота. В Пловдив ще отидем на Алеша и ще сложа точка на тези монументи. И аман вече с тях. И мен ми харесва този, че най-хубавото те първо предстои. Какво пожелавате на Център Кристо и Жан-Клод? Да бъде верен на името си. Това му пожелавам. Да бъде верен на името си. Да. Просто да сме много горди, че в България има истински център за съвременни изкуства. И то кръста на един от най-големите артисти на нашето време. А какво пожелавате на града Габров? Да не живее в миналото и пожелавам му да схване, че етера е много яко, ама има и по-яки неща от етера. Какво го измисли това? Да не се робят от това минало само. Интересно е, ама дайте да гледаме напред. Да. Не мога да пожелавам нищо на град, освен да му тече реката.
Да има вода. Да въртат тепавиците. На кого последно искате да благодарите? За Габрово ли? Или къде? В живота си. Не разбирам въпроса. Да благодарите просто. Аз искам да благодаря на Николай Георгиев. Аз също му благодаря. Защото те малки камъчета, дето изнамери някога, така преся и каквото остана, остана, но ние продължаваме да се търкаляме в пералнята. И както се казва, тук сме. Къде бяхме? Къде сме? Да. И след това интервю ще ядете рибена супа или лучена? Лучена. Благодаря ви много. Благодарим ви много.